На този ден в църквата се отслужва молитва и се благославят върбови клонки, които символизират палмовите, с които е бил посрещнат в Йерусалим Исус Христос. За какво се взимат тези върбови клонки? За здраве. А какво се прави с тях? Закачат се на вратата до другата година и после до тая година и старото се изгаря и се слага ново. Ми най-красивия празник. Какво си пожелавате? Преди всичко здраве на всички. Религиозната страна на празника показва, че на този ден християнската църква празнува влизането на Исус Христос в Йерусалим в дните преди еврейската Пасха. На днешния ден Светата православна църква чества празника Вход Господен в Йерусалим, Цветница или още Връбница, както го нарича нашият народ. Един празник, който е в една пряка зависимост от вчерашния ден, който беше Лазарова събота, на която Христос възкреси от гроба неговия приятел Лазар, който 4 дни беше лежал в хладния гроб. Представете си какво усещане, какво чувство е било в жителите на град Йерусалим, когато се е разнесла мълвата за възкресението на неговия приятел. Трябва да се настроиме за тези велики дни и да ги посрещнем с радост в душите и в домовете си. На Цветница имен ден празнуват над 360 000 българи, всички, които са кръстени на цветя, дървета и храсти.